Здравейте, днес ще правим клип с Борида. Здравейте, пичове, днес ще правим клип с Борида и шега на Skywars с Борида пак. За какво се гърчиш, бе? Не знам, айде пак на това същото. Чакай, къде беше ти? На нас същото пак. Къде си ти? Ето ме. Айде пак на същото. Ето тук, тук. Тука. Да, влизай, мате, влизай. Влязох. Не ми дава. На мен Ето, дадоха ми. Има едни такива Има едно нещо като мини замъче от стъкла. Да. Бър? Бърко, аз съм до теб. И по средата има една топка. Бърко. Ето та. Не, ето там, там си. Не, тук съм, бе. Това? Да, пречупя. Две. Ма виж по средата на едната топка. Ма виж ме, чупя. Я си чупя. Щях да падна. Тук е много яко. Тук при мен има много безполезни работи. Така. При мен има стрели. Не те предупреждавам да идваш при мен, защото си най-безполезните работи. Чакай, тук има TNT. Ще се взриви острова. Бърко, разривите се от острова, така ли? Може да се взриви острова. Перла, идвам при теб. Аз взех всички полезни неща. Аз се качих с помощта на спаунер. Аз качих на Бърко, идвам при теб. Чакай, къде си? Но яки неща аз имам. Така. Идвам при теб. Ето ме. Ако искаш моркови, ето ти. Аз взех 3 моркова. Морков. За какво му е морков? Не ми трябва, ама давай. Не ми трябва. Чакай, че някакъв там ни набелязва, май. Аз тук ще го заоградя така, за да никой да не идва. Ще е моркова. 8 живи жени. Какви жени? Живи! Бърко, ще го заградя с камък и никой не може да дойде при нас. Аз стоям при него. Не, Бърко, чуват ли си? Бърко, моля ти се, не дей, не Чакай, ще му дам диаманти в знак за мир. Дойде в... Той не иска! Той падна! Той не иска знак за мир. Не е паднал, при нас е. При нас ли е? Да, и се качал до нас. Аз съм въоръжен с лава. Вземи, ако имаш лава. Служи тук лава. Чакай. Сложих. Ака, да не яд. Браво, момче. Браво. На мен. Викам аз. Сега ще на... Ма не, той падна. Не е паднал. Падна. Виж, така го построих. Не си би блокчетата за разни работи. Бърко, айде отим при нас да го убим. Да. Ти пак. Скачай, че няма смисъл вече. Перо имам! Перо! Дай я. Не мога. Опа! Сори, извинявай. Забравих, че сме на... Чакай, аз ще ударя един с кирка. Чакай, ето да. Добре, така, разбираме се. Така, човек аз... Аз отивам в центъра. Не, много е смъртносно. Чакай всички да умрат и тогава ние ще отидем. Да, защото има един даймонд отива там. Не, Бърк, чакай. Ела тук при нас. Даймонд има вече и при нас. Човек! Аз скачам! Не можах да скоча дори! Това на секундата ме уби! Не можах да скоча! Умрях. Айде! Бърк, къде си? Идвай в групата пак на същото място. Добре, дано да ви харесал клипа и това беше от мен. На същото място!